Добър вечер! Утре облачността ще е разкъсана, предимно значителна, с преобладаващи максимални температури на въздуха между 20 и 25 градуса. На места главно в Южна България ще има превалявания от дъжд. Само в отделни планински райони валежите ще са повече по количество. Над Североизточна България ще има по-съществени намаления на облачността през деня временно и до слънчево. Ще продължи да духа до умерен източен вятър в Източна България, временно силен от Североизток. Над планините на места ще има превалявания от дъжд, по най-високите части на Рила и Пирин е възможно дъждът да се примесва със сняг. В отделни райони, главно в Рило-Родопската област, валежите ще са повече по количество. На отделни места над Черноморието, главно по южното крайбрежие, ще има предимно слаби валежи от дъжд. Ще остане ветровито с умерен до силен североизточен вятър. Максималните температури ще са между 23 и 24 градуса. Петък от север облачността ще се разкъсва и намалява, но над Южна България през по-голямата част от деня ще се задържи значителна. Слаби превалявания ще има само на отделни места в югоизточните райони и планините в югозападната част от страната. Вятърът ще запази посоката си от изток-североизток, но ще отслабне. Преобладаващите максимални температури ще останат между 20 и 25 градуса. Такова ще е времето, уважаеми зрители. Приятна вечер! Останете с нас!